Синдикатите се борят за правата на работниците. В момента си на добър етап. Имаш работа и се вълнуваш, че скоро ще станеш родител. Това е време за празнуване, но и за големи промени в живота ти, нали? Но какво ще стане, ако хората, които са около теб, не са толкова развълнувани, както си ти, за това, че излизаш в родителски отпуск? Ами ако те карат да се чувстваш все едно ги поставяш в много лоша ситуация, твоите колеги, компанията и в крайна сметка твоето бъдеще там, може да започнеш да си мислиш, че е невъзможно да имаш най-доброто от двата свята, работния и този със семейството. Но е възможно! Право на всеки родител е да излезе в родителски отпуск. Право на всеки е да има баланс между личния и работния живот. Родителският отпуск е само едно от многото права, които имаш. Платен болничен, годишен отпуск, но и най-зачестилото напоследък – правото да си офлайн. Всички те са договорени колективно от синдикатите. Обърни се към твоя синдикат, той ще ти предостави информация за твоите права и ще те подкрепи в това да организираш своите колеги. Заедно можем да променим нещата на работа.